Здравейте, тук сме световния шампион при юноши по сноуборд Кристиян Георгиев. Здравей, Крис! Здрасти, Иванка! Днес той ще ни разкаже неговите впечатления за термобелото Аклима. Той го ползва от началото на този сезон и сега ще разберем какво мисли той. Крис, кажи ми, моля те, какво ползваш? Иванка, аз както обикновено нося термобелото в два слоя. Като основен долен слой използвам мрежата на Аклима, а като горен слой, това, което виждате в момента, използвам плътното термобело. И като и двете са 100% мерино. Кажи ми, моля те, какво мислиш за мрежата, какви са твоите отзиви за нея? Вече в много ситуации съм я тествал, изключително съм доволен. В студено време ме топли, а при високоинтензивни състезания и тренировки прехвърлят цялата влага от тялото върху горния слой и съответно ме държи сух. Страхотно! Термобелото на Аклима може да намерите на сайта на Zarimex, zarimex.eu и в нашия магазин, както в търговската ни мрежа.